Чочо, не без спирачки, Чочо! Пламен тика буса, нямаме бензин. Полека, полека. Вече почнахме да се омаряме с Пламен. Пусти ръчната! Не, ще стигнем, бе. То не е толкова трудно, тя вари сама. Пламене, коментар? Дали я докарахме? Толкова на море да тикаме. Няма коментар. Бензиностанцията Няма бензиностанция. напред там. Къде е бензиностанция? А отляво хотелите на град Обзор. Мотористи подминават на около 1 км има сдам. Къде е? След Спейс, бе. Мишлене билборд там, виждаш ли го? В дъното билборда. Да. Е, там е.